Пратката ми не дойде, ай леле, чакам я от сутрин до две, ай леле, телефонът пак мълчи, ай леле, някой май ми пак сгреши, ай леле. Дадох адрес, посочих врата, а кутията още не е в моята ръка. Няма и доставка днес, много скучно гледа моя пес. Нервите вече са ми на ръба, вече ще се разрева. Куриер лъже в аванс, сякаш играе някакъв танец. Са ми не дойде, ай леле, чакам я от сутрин до две, ай леле, телефонът пак мълчи, ай леле, някой май ми пак сгреши, ай леле. Вътре има нещо важно, нали? Но куриерът пак не ми звъни. Айде тази пратка, от кога я чакам аз, но никой не ми звъни в този час. Нервите вече са ми на ръба, вече ще се разрева. Куриера лъже в аванс, сякаш играе някакъв танц. Са ми не дойде, ай леле, чакам я от сутрин до две, ай леле, телефонът пак мълчи, ай леле, някой май ми пак сгреши, ай леле. Вътре има нещо важно, нали? Но куриерът пак не ми звъни. Айде тази пратка, от кога я чакам аз, но никой не ми звъни в този час. Толкова чакам, аз този пакет, че отново ми се смее моя съсед. Отново пиша и звъня и всеки ми вика, не е по моя вина, алелеле. Пратката ми не дойде, ай леле, чакам я от сутрин до две, ай леле, телефонът пак мълчи, ай леле, някой май ми пак сгреши, ай леле. Ай леле, ай леле.